искаш ли да си генгста, генгста? Можеш ли да си генгста, генгста? Трябва ли да си генгста, генгста? Ни не сме генгста, генгста. Джа! Е, сега джа. Сега ли е? И... Ах, як бустер. Бустер е доста тъп според мен. Еми, тук има една карта, която е по-яко от другите и искам да ми кажеш коя е. Еми... Да те тествам. Ето тази. А, хори ли е? Просто го вземи, моля те. Еми, то няма нищо. То няма нищо друго, има Марло Батс, който умира от Тони Монтана. Да, има и... Фара. Фара. Фара е як всъщност, ама... Все едно, дай си вземе рейнджера. И... Зеленото е достатъчно як свят, за да... Вземи рейнджера, бе, той си е... Да. Оооо, да не кисави познаници. Еми, тук пак има някои карти, които са по-добри от други. И ще ти подскажа, не е Descendants Path. Да. Еми, тук трябва да решим дали да пробваме с някой друг цвят или да караме към зелено, макар че аз тук бих взел вече пилъра. Еми, пилъра би го взел аз, да ти кажа. Пояк от профита, да. Не, чакай да... Абе, не, не... Ма поне може да се сплашне, не? Да! Borderlands... Joint us out, не. Да, ще вземе пилъра. Да, вземи пилъра. Не беше друго няма топ бустер. И ще видим нататък какво става. Има строк. Е, тук строка. Е, строка си е строк. Има строка си е строк, доста як. Е, има евакуейшн, де. Ма строка е по-як. Има и такова. Това са две, що годе работещи бели карти. Има една, две, що годе работещи сини карти. Еми, не, ми ще засилиме сигурното да видят хората, че не сме по-последни по-налед. Ние нито бяло сме пусли, кой знае какво, нито зелено. Да, то нищо сме пусли, нито червено, то реално няма нищо в това. Тия джойнта са аут и някой да си ги прибира, ако иска. Е, да, те са... Може някой иска джойнт, джойнт, джойнт. Някой иска джойнта, со... Плюс това, ние с зелено червеното показахме миналата седмица, че... Или пък, да. Не се знае кое е, всъщност. Да, всъщност понеже, не знае. Да. Вече графика ни въобще не знаем къде се намира. Графика ни нещо тук го развалихме малко. Да. Но пък сме и с свивки на уста. С високо дигната глава, с свивки на уста. Оказва се, че този формат не е толкова тежък за GDP. Да, оказва се, че... Въпреки, че... Мен сме кей в този формат, въпреки, че малко тега за... Е, преди ще беше по-як сега са. Е, да, преди ще беше от най-яките. Сега то е по-нормално. След това да е такова. Ще видим. После М13 как ще е. Охо. Ох, тук виждам твой любим познайник. Тук виждам две много яки карти. За съжаление, зелено ще трябва да засилиме този път. Е, ще вземе зелена карта, определено. Тук зелените карти са по-силни от всичките останали. Дори да си е дрит. Дори да ви си е дрит или холгай си е холгай. Не, дори да си е дрит. Дори да си е дрит. Аре, ще вземе дори да топа. Дори да си е дрит. Малко пуснахме един такъв с Симеонов. Но то тогава нямаше нищо друго. Или имаше форс мейдж, нали? Мисля, че това е по-яко той, въпреки че то носи. То го убиваме ние с пилър. Да, да. Или със строк. Или със строк, да. И двете ни карати там... Дори да си е дрит. Ей, аре да направим... Моля ти се. От малко здраве ли? Да направим хубав зелен дек с много цветове. Еми да, ма... Еми да, ама тук няма нищо. Това дявола? Или демона. Той тук нито една карта отиде. Това демон няма го взимам, бе. Тук бонус принтер си или дявола? Избери да, си. Аз съм за бонус принтер, да ти кажа. Не, то реално така не е. Дявола е две дроби, човек. Да, бе, ама той е червен, ние не знаем дали сме червени, бели или сме, какви сме. Нито не знаем. Добре, вземи бонус принтер, вземи бонус принтер. Вземи бонус принтер тук. Сега то дявол... Всички такива тук карти са такива, че... Добре, случайно ако влезем в черно да имаме... Да, имаме бонус принтер, да. Ще видим нататък как се развият нещата. Е, добре, синя карта няма да вземе. Еми не, ще вземе Рачес Бол тук. Или демон. Е, не, демон. Мене, той не се връзва с тия двете. Не съм му голям фен на демон аз. Аре, ще вземе. Той на това не съм му голям фен. Еми да, ма, какво вземе? Армамент ли? Не, ма той демон е всъщност. Ама не, аре, ще вземе бялата карта. Вземи, мога да прецакаме някой. Защо живот? Той някой ще ги взима тези си. Мяре, ще вземе тогава червия. Да, ми червия, да. Ужас. Къде няма това друго. Еми... Дано само да не играем с човек също с двата такива, че ще го приглуше. Май черното няма много... Май няма да стане номера черното. Хубавото, че Бон Спинтер се е комбо с демона. Да. Така че няма да го съберат него. Аз не го харесвам този демон. Играл съм с два демона деки и исках да... Пишете просто. Еми зависи, да, сега. Не, зависи дека как съм направил като хората. Ето сега страйк идва тук, както и стена. Има и Лубърнот. Еми ние сега няма нищо, знаеш да имам страйк. Взела страйк, да. Доста си плакали от нея. Ужас, ние това бяло за какво го взимаме, въобще не се знае.
Черното. Я вземи апетита, бе. Апетита, какво преда? Взем рейда по-бре. Аз съм по-навид да си взема фара, да си има един фара. А стената? Стената не е толкова яка. Ма спира агресия. Еми, той, той... Не знам също. Ти не ще имам бол, да взем рейда. Апетита е яка, човек. Апетита не е яка. Много черно пускаме, добре, айде, хубаво, айде. Аз си взема, искаме да си има един такъв. Ето. Кое? Това? Яде, дебютант е ли? Дебютант има тук всеки, да. Ей, добре, вземи, за какво това, бе? Не знам, обаче тук има един смо зелените карти си някакви. То няма значение там, тия карти си бяха тъпи. Ема виж бе, бялото са три хуи карти. Да, бялото са три хуи, обаче не са три хуи. Има три кричера и те са три зелени кричера. Зелената трябва да играем определено. Не ти разбирам логиката. Черното май няма да стане. Е, зеленото не мога да го скипнем. Плюс това сега трябва да дойде поне още една зелена карта, по мое изчисление. Но то не е бушвал с новото зелени карта. Ми да. Сега ще ако не дойде една зелена карта, направо тук ще си фърля Хайлендера през прозореца. Един Педвар мога да дойде. Е, подойде добре ще. Добълта ли беше с зелените карта? Еми, не, не знам. Микробайт за ми тук. Да се наложи накрая влезем в черно. Да, ма то не върви вече, ние пуснем хубавите черни карти, сега втори бус няма черно. Какво са пуснали два демона? И това 4-3 също не е лошо. Кой бе? 4-3, дето като умре и там се връща. Ето 4-4 това. То 4-3 е. Ама як? Страшен. Трябваше да сме черно в този драфт. Еми трябваше, ама... Полакомихме се. Еми така е, сега като... А! Е, добре. Сега кое е по-яко? Еми, гайста? Гайста или другия гайста? Е, това гайста. Еми да. Я нали пофейс. Ще имам бялата карта. А, ето го бе. Може бе. Аре, дек, моля ти се един уфир. Някакъв. Какъв ти да е? Уфир от всеки типове взимаме. Прибирам всеки уфир или формати. Или формати. Формат псе. Боже. Ау. Ама че крива. Боже. То този е... Та, крива е... А! Добре... Това стара традиция вече се получава да се отварям чудеса в световете? Да, явно се получава нещо като тренд. Тренда яко... Ама я чакай бе, кой рапър е това там на концерта. Я чакай бе както е. Така, Джей-Зи. Е така. Let's give it for New York! Стоп, след ти знаеш концерта Света на Васин. Да, да. Яко се кефат хората. Това за колко се миркава? За едно ват. Това убива всичко. Целият свят. А дори за 6 мана не е лошо. О, има ел капитан. И няма естествено бяла карта или зелена. Има една така, де. Има черна обаче. Има черна, ама... Оф! Дай си... То капитан е твърде як, бате. Е, капитан е също як. Дай си вземе сега бяло-зелено, си караме, бе. Да, бе, добре, айде, карай. Си караме по... Карай по пътя. То черното вече е от... Бате, някой черното с двата демона и с това се ключно, знаеш какво ще направи? И ще ни унищожи какво? Там да разсрап. Ма той и на двете посоки няма зелено и бяло. Какво ще вземаш ние рече с бол? Еми, като някакво друго да вземе. Добре ми. То рад, какво прави тука? Трябваше да вземе да се кужена. Еми, его инквизитора вземи. Леле, някой как... О, леле, майко, как се нагушат, бате. Еми, се нагушат. Еми, трябваше да вземе секунда да си го спочнем с рейнджера. Да, верно е това. Признавам се. Трябваше да. Точно в този дек ще да свърши доста работа. Нищо би трябвало да още не секунда. Според мен, от драфт никой не драфти черно. Никой не драфти черно, да, както в принцип става. Не знам що. Защо хуй карти черни минаха вече и Тони Монтана видях ли сега. Е, Тони Монтана, бате. Бате, Тони Монтана е доста як. Поне той инквизитор го взехме, че две дроповете в този цвят са кът. Не, има бе, има и две, но такъв. Има и Вълчака, има и Педлара, има Тимбърленда. Ама аз тук не ги виждам тия. А, вземи това с протектора, и е това на 4, нямаме нищо. Има и на Хаджиев буквара. Така ли? Аз пък имам 4 вата вече. Събрал съм си от драфта да сме. Аз съм ги дай драфтам при всяко положение. Аз един такъв тренинг за Луфилор Силвърхард, сигурно съм разправил тази история в GGP 100 пъти. Еми... Бях доста щастлив. Добре си направил. Добре, тоя дек сега има доста римово поне. Колко? 3-4. И той има, да, има и... Ако бриш пилъра. И това също, ако бриш. Е, това. Да. Две... Това, я дахта на тази карта, знаеш какво се вижда него? Кот? Кръка на камбата. Т
Това ли е? Еми да, виж го колко е... Колко е зелен и мрежещ. Еми това е камбата на Артус, бърбе. Пуска Дед Клауд. Кръга. Оф. Додек. Знаеш какво не трябва на Додек? Архангел. Да мога да играем на четвърти ход. Да. Би било трябва му и Сараф. И Сараф също би било добре. Да, примерно... Да, Додек бих му спрещал от някакви хуи карти тестове, обаче не нямаме. Ми... Да, продължаваме да нямаме. Няма нищо. Еми тук трябва да вземе този шилд мета. И за какво го вземе? Какво да вземе, човек? Какво? Командър са авторите или не? Ужас. Много ще страдаме на този драфт, подозирам. Да, аз така подозирам. Дай да поне да отворим нещо за парички за следващия бустер. Имаш ли парички? Примерно Respiration Angel. Не да, той ще влезе в дека добре с който. Не би се обидил. Ще комбо сам със себе си. И аз ще усиля музиката. Ние тук сме замряли и заспали. Слушаме в момента Шошо. Среден пръст. Песната си казва Среден пръст, а почва Жени и Короволя. Та песен е много як. Да. Не, аз ще чува ли си? Чувал съм я, да. Беше хит на времето. Ходи в R&B да си мали супола на пилона. Разбраваш ли едната Короволя. Аре, какво става, бе? Некой е много бърз. Я не срещу кого играем днес. Но е важно да знаем срещу кого играем. Срещу той е тук е дропнал. Дрона да е до нас, той е да го е дропнал и да му взима на рандъм нефикати. Ето му трябва на него, мана и на нас. Дано. Само да е до сега нямаше такъв вариант. Кой друг? Еми кой? То 26. То... Лоран Санъпс. И... Гизмо Кип Дже. Гизмо Кип Дже. А ту стрил 2-2-4. Кога ще спре да се бави толкова много тата по игра? Ох, ес, Вълк. Та очаква Илиар момента. Бата е Вълка на яката карта. В този формат според мен. Ма няма с кого го помпаме, бата, тук са двете карти, които мога го помпат. Не, по-добре да го имаме не от картите да помпат. И без това имаме малко кричери. Просто той е син. Добре, бе, заби Вълк. 8 кричера, бата, това е срамота. Добре, според мен вече трябва да почнем да прибираме екипировките. Чакай да почнем да прибираме кричи. Трябват ни стоят вода плюс само пушно каунтър, трябват ни още такива. Откъде? Откъде? От джоба с плейболите? Това джоб е толкова дълбок. Това го няма. Аре ще позирам тук, докато излезе. Да не чакаме всеки път. Да. Ще видим такава е нашата съдба. Да, тук има примерно 5 карти, които искаме да играме. Аз съм за големия бос. Ми да, време е вече да го... Защото това трябва да... Си заслужи мястото, дек. Трябва да играе големият бокс тук. И то въпреки, че много як, ама... Е! Ама това ми сръл по-як. Да, вземи големият бокс. Вземе големият бокс. И... Продължаваме да позирваме. Ай го клад. Ето ни тук пак... Тук какво клад чифтър ли ще играе? Клад чифтър с кое работи? Стоя. Стоя. С протектора. Стоя. Ими... Да, да, вземи да, и Калачев да си имаме. Вземи да, да има. Пускаме пак Джейзи. Е, Джейзи, пускаме да. Всеки ден. Трябваше един колко време остава до края на този бускър. Като гледам този пич не бързо ли да дропна? Еми... Между времето гледам хай ще дърна Джош Найдълс. Знаеш ли на какво се надявам този драфт? Значи, за да можем този драфт да го оправдаваме, този, който го дропна, трябва да играе срещу нас втори кръг. След това във втори кръг противникът да се скрудне се фуни, след това на финала да му предложим сплит на човека и той да се навиде. И да вземе... Тук как се разбира сплита? Еми един е консхитва, другия му дава два бустера. Ако не му даде? Еми ако не даде... По принцип се дават се. Ако не му даде, значи... неприятен човек. Също така, сигурно... Отива някой на циганка и го проклина нещо такова, не знам. Няма какво направиш, да даваш двата бустера и това е. На вяра. Аре, вземе този комбо с колачист. Да, ето този. Едно дроп. Сега на други бустера ще почне да тече черното и ще ми стане лошо. А, имаме такъв, имаме чемпиона в мод в календъра. Мисля, че е доста. Ако отвори бе, няма да е зле. Да. О, да. Нека да си поръчваме. Поръчвам си чемпион в Flame Hold. Тук си ми вече апетита. Аре, вземе го заради теб, защото ти е любима карта. Сигничър карта ти е. Аз съм навити на един Луфир. Ето този Луфир, който в момента го размятаме тук. Ага. Аз и на другия съм навит. Е, да.
И гледай какво друго имам още. Ай, Бехемот. Оу, Бехемот, много добре би ми дошъл в дека. Трамплиора ли? Той не е трамплиор сам по себе си, той е хейстър. А също и Лени Лени. Да, да, ще е стар познат. Поздрави за Лени Лени, нашия верен вратар. Нашия лъв, вратар лъвче. Той се мята като риба на сух. Просто... Лени Лени потвърди ли участие за мача, бе? Еми... Няма да гледаме сега. Няма сега да гледаме. Мога да покоментираме малко една спълната карта тук. Чакай, че... Да, тук няма значение. Дай вземем този Монтана. Монтана. Чакай, да, сега тъма не виждаме. Ето, Fabled of Atlantis. Other Merfolk Creatures, Shield Control. Ами разликата е, че Lord of Atlantis беше Lord. А този си е Merfolk. Ония не беше Merfolk. Не така беше. Не знам, ама това май не работи за лошите. Защото Lord of Atlantis даваше и другите Unblock. Аз не знам дали той е. Това е разликата, Shield Control. Не знам, трябва да го прочетем самия World of Atlantis какво прави. Яви му коментара на Марто. Яви му коментара на Марто. До сега прах графти. Вървеш умало в много ерто World of Atlantis. Ми добре, да. Той самия Мерфолк ли е? Самия World. Аз съм играл Мерфолк си, но не знам. Но този е як, той ще се дигне с една мача, да... в Модър ще бъде хита на сезона. Е, не, чай да видим. Да, тук няма да видим. А, то Мерфолк Лорд. Да бе, то разликата е, че дава и на другите айланди. Не, едно време беше Лорд просто. Ето Лорд, Лорд. Аз си го спомням от едно време, поне съм играл за разлика от... други хора. Да не посочваш. Да не сочиш с пръстите в конкуренцията. Но... Добре, тоя дек мога да стане нещо от него. Не знам какво би станал тоя дек. По-скоро става за... 0-2 дроп. 0-2 дроп, а? А, и Терминус също не бих казал. Някой бомб... А, Авакун! Ей, Авакуна! А Вакун и аз не бих отказал. Джизели, Мизели, всичките ангели, Сигарди. Оу, а една Сигарда. Една Сигарда? Една Сигарда. Сигардата беше бял зелен, нали? Да. Айде една Сигарда. Или пък не. Или пък един гум... А не, един Trusted Sword Mage. Според мен тук е един Trusted Sword Mage, трябва да играе. Еми ще играе. Пък Гум Уидова... Тук е добре, че мога да ни бил Нетрабанта. Или Defy Dead, или Voice. Няма да откажем. Добре, има една, две, три... 4-5 карти, дето не бихме ги отказвали. Добре, със сигурност едната ще дойде. Добре, какво ще стане? Следващия ще вземе това. Една от 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А то цели бустер става за игра, без свърши блъда между. Така че... То бустер е доста силен, да. Така че... Да се радваме. И сега какво прави? Бате, забележи колко пика има за нашия дек. Всичките. Ами, Ангела май най-яки. Е, не, бата. Торер няма да го пуснем. Така ли, няма ли? Задължавам те да го пикнеш. Задължаваш ли ме? Добре, това работи с Клауд Чифт. Хареса ми. Honestly, просто вземи Крусейда. Добре, дано това се върне поне. Поне това, да, този, да. Макар че няма да откаже и Emancipation Angel, макар не, че да, него си го мушне. Ай, ще пробваме Крусейда. Пробваме с Фрейри. Добре. Ще форс мейджове. Има и Трабант. Добре, какво се случва на този драфт? Ние... Явно сме ги отразали вече много тия светове. Добре, тук не знам. Това ще е форс мейдж, как бе? Повече го форс мейджове. А! Добре дошъл в София де Женейро! Е, трябва го пуснем, аз съм го сложил топлия лист. Сама ми Сарафа, добре. Добре, Сарафа. Добре, имаме 24 карти вече, мога махнем Leap of Fate. По-скоро мога да махнем Пилъра. Е, чакай. Leap of Fate е много по-слаб от Пилъра. И Grounded имаме също така. Не знаем защо. Я да ги видим. Дай покрива, бе. А, Трумъв е... А! Още един Сараф. Добре, тук няма много да гледаме, просто взимам още един Сараф. Тук какво мога да ни се върне? А те още не ме интересува. Идем by Spiders. И Весело да се върне, пак и добре. И това да се върне много добре, това е много кефи мешо. Да бе, това е яко. Така. Тук има Yu Spirit. И нищо друго. На 5 мани, има ли нещо въобще? А има Катарс Крусейд. Чай да разкараме някакви тъпи карти.
Да, тук ще са. А, кой? Еми, U-Spirit. Ще вземе U-Spirit. Сега тази стена не ни се връзва с дека. Коя тази, бе, мани? Нещо две дроповете ни са кът. Еми, кът съм, нищо, ще играме едно дропове нещо. А, ето бе. Ето го, Валян. Еми, той или Defy Dead? Еми, не, Defy Dead не ме кеф чак толкова. Е, Defy Dead на Сарафа, бате, е, и добре дошъл. Бате, това е много яко, това е много силно. Това не че ни трябва някакви кричери, плюс това с Force Mage е много яко. Да си имаме някакви млади дропове. Не, стената. Стената, да, вземе този скорпо, бе. Ако имам с зомбите, може да свършим хора. Еми, това какво? Добре, да, все едно. Ето, Дефауния бустер. Defy Dead или тоа? Еми, Прованса работи много добре с това, защото помпат за два пъти. Ема да, ама е 6 мана бе, човек. Е, нали има такъв? Е, фара, че имаме такъв. Има Defy Dead. И Defy Dead-а с два такива, викаш. Аз тук бих взел вали... Не. Defy Dead... Defy Dead-а какво прави? Не има ли някаква супер голяма бомба, която искаме да реанимираме? Не. Не, има е този. Дай вземе това. Е, не бе, човек. Defy Dead вземи. Добре, дай взем го. Дано, ох, добре. Его. Е, добре, взимаме си го фарбога. Добре, защо? Аз се бях отчаял много. А! Много се бях отчаявам то. Ето го бе! Какво се случи за нещо? Добре, че взехме Defy Dead-а. I come to surf. Ма имаме такова. Имаме те разбрех. Дай ще вземе това. Call to surf. Call to surf ще вземе. Пак ще вземе Call to surf. Пак ще вземе Call to surf. Ми, знаеш какво е? Освен да направя някакъв дек. Имаме фара. Имаме ли фара? То е върна ли си? Какво стана? А върна се понякога. След 10 минути вата вземи. А то се върна е, тук-що, на последния пик. Примерно. Или не на последния пик, а на последните някакъв пик. Не трябва ще взимаме тъпия Defy Dead, трябва ще вземе Voice. Ма да се обърках аз, нищо се та. Defy Dead работи с Сарафа. Да бе, да. Бе, добре бе, имаме то деки изведнъж се оказа някакъв приятен. Да, да, малко ти имаме римувало. Тия да. Чето бе. Ма ние между другото с тия и с това, плюс това... Имаме прешър! Имаме доста прешър. Pressure. Имаме... We got the right temperature. Just to shelter you from the stone. Оа! Oh, а, пред мен имаше някакъв пич сатировка на Шон Пол. Да, дете размяташе албума на Шон Пол. Ние го снимахме. Как размята албума? Държеше албум на Шон Пол в ръката си и го размяташе. Това е истински фен. А, това е истински фен. Това е все едно да отидеш при Спенсията и му кажеш, че е патриарха на БГР. И също така да отидеш при Клата и му кажеш, брато ти си най-големия. И отидеш при Майти Джи да му кажеш, че си легенда. Да, това е много важно. Така, това ще го играем, това ще го играем. Това ще го играем. Те ще ги играем, бочулят. Дори сте отпада. Дори отпада. Това ще видим, да. Ще видим. Това става. Това е 5 карти. 2 карти трябва махаме. Еба си живот. Ами, единия гайс гечит, от това ти кам. Ааа, чай сега им. То да се е, че помахнем, какво ще стане? Да ти нормален ли си, бе? Ми... Добре, да си имаме кричи, гайсът е много як с Крусейда. Страшен е. Махни гайсът единия. Те няма махнем сейджът, прекалено як е. Е, това ми струва много боха. Еме да, боха. Да. Още бохам. Поздрав за Дейвид Чапел. И протектор. Не, протектора може би не е така. Е, протектора винаги мога да ти помогне. Не, от тия долу не. Е, гай ще да ти е върба, как ще махнем флар, бе, ти отиш. Е, бате, няма махнем сейджа. Еми, просто ще махнем някой от тия бочове. Той сейджа нищо не прави вече, то дек. Мисля, ние нямаме бочове. Ако махнем ти двамата, имаме много приличен дек, който няма за 3 мана 0-1 дек нищо не прави. Да, на 3 мана 0-1 следващия ход, хол гайст, айде. Еми да, обаче ние все пак имаме... Той дете беше, че нямахме нищо преди това, обаче имаме Сарафа, бата, имаме Спирита, имаме Крусейда. Не знам... Добре бе, аре ще пробваме така. Според мен така, яко и други, врата махаме ние вече. А, не. Или Клаучиф. Клаучиф с кое е яко? Точно пък Клаучиф да махнем, бата, дете пази ключовите от Римуло. 100% ще го махна. Добре бе, няма ма. Еми, така ми се струва окей. Okay. Толкова Dark Side ми се струва малко слаб.
Абе... Да ти кажа честно. Кога DGP не са си играли онкола рерите? Добре бе, добре бе. Еми, ето сега. Аре, служи готово, бе, бата. Не. Махни му май гаща. Не бе, брат, покажи махне фаера, бе, ти бъде си. Ма то фаера кръка ми. Ма как? Какво ще рече фаера кръка ми? Ти има две, но нищо. Знаеш кой фаер го спира това? Е той, те са при нас. Спири го Тони Монтана, гайсо фаер и всичко. Ма това е също го държи за това. Да, ма той е... Ма това... Не атакува. Да, точно това, че е, той не атакува. И това му е тъпото. Тъпото бе, според мен има и доста агрокрива. Има Зело Страйк, има Райчес Болове. Зело Страйк! Да, Зело Страйк. Айде. Мисля, че ще ги разпукаме бой просто така как си е. Другия вариант, това го разкараме. Ма не, той не е лошо, той покарва демидж. Имаме фари да покараме демидж, имаме такива. Мисля, че ни е много добре. Другия вариант е това го махне. А да бе да! А да бе да! Еби тогава, айде как го ставаме, просто и сме в бизнеса. А другия вариант е да махнем един Ratchet Ball и да сложим червено и такова, ама това не е. Няма смисъл. Айде как го ставаме. Единствената карта, която бих махнал е тая. Или една от тия двете. Ми да, Defy Dead като че ли, ама не. Айде ще пробваме така. Defy Dead е пък два такива. С Сарафа? Да. Ти видя, бате, милия ни драфт, сложиха ни Сарафа с такова и ако нямахме Bonfire, чехме сме убили 100 пъти. То първа търца с първата игра си умряхме от Сарафа без Defy Dead. Да. Така че... 12-5 няма да е. Има 10-7 ще бъде. 10-7 е окей, а? Да, това ми рикава ме го взе, но айде. Всичко е наред. Ама това по това е много яко. 8 по тебе. Те не мога го блокират. Умираш. Те не мога го блокират. Да, това е, 8 по тебе умираш. Ага. Лудница. Ми, това не е дека, май. Това ли е? Да. Има някаква крива. Има крива, да. Имаме Hugh Spirit. Да. Тие се едно друго карат, така ще ги говорим не. Revenge е много яка карта. Да, много силно. А Revenge по такова? По Сарафа? 8 по тебе. Я пусти Сошо де Женеро. Ми... Ма трябва да изтеглиме Сарафа първо. Трябва да изтеглиме. Еп сега събмитваме дека, изтеглим Сарафа и отваряме с София Дежнеро следващата драфта. Не драфта, следващия кръг. Така. Да, изтеглиме тук. Ето, пори сме. Тук пуснем една песен. А! Коя песен пуснахме? Не знам. Е, не е това, дето го дропна обаче. Е, ма ние ме бати ръката. Кой го беше дропнал? Фишбой. Деба. Деба. Няма да правиме мълиган до 6S. Йо. И тук има някаква крива, май. Добре дошъл в София де Женейро. Джипове с каруци, наравно. Тук между другото сме заредили супер хитовете. Да, ето нареча. А, даже да. Той е... Мисля да го перем. Той е да више... Не, всъщност. Не бе, на блока бе, на блокаво. Също ще видиме, да. А то обърка от световете даже. Правиме ли го? А не бе. А то са просто ни стелим в това втора бяла и... Дали знаеш кой идва? София де Женейро ли, да? Да. Бога промяна. Така ли къде, бе? Хубавото в момента, че имаме някакви чудеса, които ни вършат работа. Не е ли? О, да. Това е социален рап. Абе втора бяла, 100% ще е втора бяла, защото слушам тази песен, не ли се спеш? Е, няма как да. То, толкова много ще го разцепи, не е. 100% блокирам. Да, блокирам. Походно. Да, бе. Е! Дева! Е така? Да. И гайста, нали? Е, ми гайста, точно. Квартал ти, какво е, бе, Джордж? Ми, моят квартал е италианския квартал. Италианския квартал? Да. Малко по-към центъра, не е баш геро. Квартала ми е геро! Добре, що просто ни стариха Тора Бяла и Сарафа да играе? Ми не знаме, тук и е добре игра, бе. Пак. Ето! Тони Монтана! Аз ти кажа, че той е тъп също Тони Монтана. Е, нищо и Седжо мираше същия. А, бе... Това е само чудо. Добре. То вече е в Чумблок мод. А сега Бяла и протекшън на то от черно. Какво става? Знаеш ли що?
Аз съм планови да му забършвам целия борт. Какво? И за какво се срещаш? Какво? Ами добре, хайде. Той ще блокира 100%. Да, обок не. Те може само един да блокира. Да бе. Добре. За какво се случва? Ще го сакне за Куназьора. Ай, добре. Три по него. Що му влече? Играй трабанта. И то няма какво друго да игра. И да. Го пази за клаучит, знам ли. Ти бе, ти си бе. Ето този вигилира. Аз имам да му блокнеш крипера. Какъв клаучит ти бе тлея? Сянката. Добре. Тя продължава да не му блокира. Аре бе, дек. Добре дошъл в София де Жанейро. Ами тук е само атака с Вълчана. Що? Защото ще си играем с Рафа. Аз съм отдаш и с Фолшмейджа. Защото ще блокираш той, ще се подсакне нещо и ще блокираш той. Да и атака с... Добре. Ако атакуваме с тоя... Не беше, дадеме протекшън на Сараф. Следващия ход, това е 3 по него, след това има Сарафа 5 по него и след това давам протекшън на той и умира. Примерно. А ние даже може този ход му. Той мога да... Той мога да сакне сянката. Не бе екстра, аз са Сарафа. Не, трябва ще дадем протекшън на той, да го ставим на малко и след това клачит по тоя и да го убиеме. А тази песен е на нашите Адаши. Да, да. Те ма си сподгадствали малко. Също това Defy Dead обаче няма да играе. Хич. Какво се случва тук сега? Е, на сра борда не виждаш ли? Е, добре, има ли флайер? Не. Защото аз не виждам. Ми атака, просто да го бьем. Той няма какво да направи. Няма карта в ръката даже. А, може да го напомпа. Да, бе, ще ни блокира кучето. Атака с... Ми не, тогава така правим, просто да го бьем. На кой даваш протекшън? На тоя. От какво? От черно, после го блинкваме, но даваме от червено. Готово. Аха, дори не беше нужно да го блинкваш. Да. Ами, срещу това махни Defy Dead. Що? Защото има два крипкипера. А. Е, крипера. Може да сложим той има много малки бочове. Или Cold Surf. Е, Cold Surf не е. Какво друго? Червия? Не. Служи и то, бе, бате! Служи и Друида! Е, Друида, бате, той не видя ли, че има супер... Добре, дошло, Друида! Има супер много две дропове, да, сложим нещо. Добре, айде! Ето го! Ето го, всичко не е. Това какво може да е? Defy Dead. Не, може да е Друида. И да си изиграеме гайста и... Саш, ти не може да видя Деквърто, игра ни колко две дропа. Е, мога да е агресивен, бе, бате! Е, не, той имаше два клипера, е, Саши... страйка, този дето саква и този дето да плюс много. Е, той мога да играе Толи Монтана на това, не се сещаш. Да играе на това, знаеш, ми дреме. Ето! Ето, това го блокираме веднага. А, не, бе. А. Кири го по-добре, не си хаби. Той без това само за това сложно тук. Да. Докато не акселерираме в Хао Гайсто, той не умре. Ага. Айде, блок. Да, няма такова тук. Що? Не си какво. Я Вълчака. Я играем Вълчака. Ето се някой ще удари, не си сещаш. И се нанижи на Райча с бола. Да. Тая игра, ако загубим, ще бъде много нещастна. Що? Защото когато имаме света... Ще стане сад панда. Да. То даже няма трампа там. Що няма? Защото не е играл кличер. Блок. Блок и рача с бол, моля те. Клати се в ритъма. Еми то май да иде в София де Жанейро. Тук трябва да чувате една любима наша рима. Добре. За това кой какъв е и... Тук има даже безплатна атака с Вълчака. Мисля, ще се използваме. Гайста, нали? Гайста, да. Защо не е Borderland Ranger? Защо? За ние имаме... Ма Гайста ни влиза следващия ход, да. Задълже. Тол Шейд, какво ни бърка? Да, той... Гайщо. Остинал бяло, по-близо. Ай, да. Е.
Добре дошъл. Сади Сараф, ако дойде, дали няма да е зле? Е, да, сега няма да е зле. Това направи целта с живота си. Добре. Добре, няма го кирал. Това ще напомпва. Даже не напомпва. Ако ще. Дали има демона? А той тук вземи. Та песен знаеш ли я? Знам я, да. Да. Поздрав за всички от Дарик Радио. Зелена, плиз. Не, правиме го. Шега. Ми атака? Ми атака, правиме, какво правим. Хайде, идвайте на работа. Това се пее. Са, какво ще вземе, много ли? Еми ще вземе, какво правим? Май той ще вземе много. Ми ще вземе 3 и 4, 7, а той ще вземе 6. Така, те мога да напомпа. Да, бе, ако иска да помпа за 7. Помпа, както виждаш. Ми да помпа? Ние сме напред от писалата. Да, да. Еми да, защото той не е... Тоя... Той ще си вземе Ratchet Ball-а според мен. Ще играе ли тук Ratchet Ball-а? Еми... Тук е така с всичко, май. Ми, май да. Ми, няма много плейове тук. Ще го тренеме, каквото иде. Няма да играе Ratchet Ball тук. Не, няма го игра. Да... Той ще блокне, да, ето. Ми, нищо. Ще си играме тоя. Тоя, да. Блокираме шейда и идей. Блокираме не шейда, другия. Он е за шейда, за да е добър, трябва да го помпа. Да, ти си прав тук. Фо, блокираме... Трябва да пази мана, за да е добър шейда, което нас не справя. След това това няма да мога да блокира. Фо, блокираме полютът, дет ли? Ми да. Патънце, разбира се. Блокираме го, да, много ясно. Да, между другото, за хората, които не знаят, тази песен е правена от колегите ми от Дарик Радио. И Гетомен. И Гетомен. Добре. Може да се чупи ни земята. Нищо, сега ще дойде Сарафа. Телефон няма маната, като го... А! Я перни... За това, младеш? Да. Това хой го блокира и после. А той? Той не мога да го блокира това, бе. И какво само с него си влизаме? Да, той два хода умирал. Всъщност. Няма смисъл да го отпаме за това. За два хода умрял точно. Направихме си собствени червеи. Не дай, че ще прескочим първите, ти няма ми добре. Според мен трябва да обдекнем чулото. Да. Ай, не така. Е, не, добре. Окей. Шанс за нас. Щом така. Да, прожа да не може да е такова. Добре. Добре. Само не клип клипър. Ако е такова, ще бъде прекалено. Сега какво? Ми спирита, бондваме го и се оправя. Той следващи ход ще бъде 8-8. Аз така ги виждам нещата. 8-8 какво правим? Ще го блокира два пъти сянката и ще умре. Да, тази сянка нещо. Това сянката от квартални приятели е? Да. А! Сараф. Той... Той не може, да, трябва да го напомпа мощно. Опа! Да. Тук какви хитове. Тук сме заедили пати хит плейлист. Да, мен така ми почва в колата плейлист. Как ти знаеш, като ходихме нататък. Да, да, знам. Към нашата виличка. Събедение с аквариум. Умря ти. Умрявайте. Ей, какво друго да има? Сега не стига. Ако иска да ни накара да напомпаме. Ами ще кара да помпиме, да. Ами добре бе. Само гледай на къси днеш. Няма страшно. Добре бе, помпаме и ние. Защо ми трябва? Само след две зелени ако изтегли бе. Ето се върна. О, не. Следващи ход познай какво ще случи с него, пак ще умре. Всичко това е много страшно, както виждате, нас му ни е страх. Да, доста така трепериме. Просто се чуди как да не умре. Някой такова всичко, какво ще се случи? Той трябва да блокира сянка. Всичко, не, всичко влиза. Не, не, той докато има сянка, и се...
Той ще блокира, крайна сянката вече ще му блоква тука. Така че няма смисъл. Само така стоя. Добре. Джобовете празни. И играй Фореста, ако обичаш. Ще го игра. И не само него. Само него ще е. А Сарафа? Е, той ще блокне. А, ще да. Я го помпаме. Да. Да, ще ни го убие. Как ще ни го убие? Ако няма да съм. 8 са точно. Как са 8? Ми 8 са. Ми ще го напомпаме и ще играме рачко. Да, да съм неприятно за него ще е това. Клип кипера. Абе. Да се усахне. Абе. Чакай да се тапа от това. Абе. Да ли ни псува? Е, не вярвам. Е, всъщност ли със сигурност? Е. Жалко. Затова клип кипер. Доста ми е гадно. И на мене. Малко ми е тъпо даже. То дали има а тази песен е една от най-яките, която ли сезон след. Да, да, много яка тази песен. О, не, той е Монтана. Е, видя ли той е Монтана колко е як? Да. Але зелена! Много як и сега мира той. А! 16 тук май трябва да блокира. Така с всичко. Пабабак. Умрят. Дали има какво да изтегли? Не знам, но ще играем сега. Защото София де Женейро. Защото София де Женейро. Да. Няма. Мислиш ли? Еми браво на нас. О, тази песен ще си запазиме за после. Като се пуснем пак да сме ние. Айде сега да идваме след малко. Ето ни тук във втори кръг. С не лоша ръка. С Висънт Лен. Хент. Да, ще вземе това. А това е то, дето е бил фиш гада. Това е то, дето би пича с Малиган Дуо. Еми, то не е с черво, има шанс. Еми? Е зелено нещо си. Я не имам какво ще... Нека ове... Опа, чай да не натисна грешния F. И сега какво чакаме? Сарафа ли да дойде? Еми, чакаме нещо да дойде. Примерно Райчет Бола. Примерно. И ето тук е... Почваме да си влизаме. Човек. Той сигурно не се притеснява от него. Ще играе сега Дракона. А, Рейнджер, добре. Да. Си намери синя сигурно. Шок. Шок и ужас. Аре нещо изтегнем, което да го играем, да не е това. Добре. Ето? Харесвам. И ще играе Чехова, ще му ударим първо. Е, цено, това няма да блокира. Тук трябва и ще играе Чехова. Един приятел ми го подари. Е, имаме два доста приятни трика в ръката. Да, да, факт е. Това няма да го трикираме според. Не, няма да го трикираме това определено. Вече знаем, че има това. Ето посядат коми с това, за да... Ми ще го трикираме малко, да. Не, аз викам да имам протекшен от зелено, за да не знае. И тогава след и тогава като атакува стоя, може... Не бе, направо го трикири и играй другия гайст. Да, всъщност като пистея към гайста. Трикири го. Ще трябва да го трикираме. Айде. Ще трябва да го трикираме. Тук си този трик. Трик. Ми гайста? Няма го гайста. Нещо много въздушни станахме. Да бе, нещо въздушният Джордан. Да, ето го. Тук е. Сега ще ми дойде фома. Може да има това, да. Аха. Ех, и то ще трябва да трикираме. Нещо не мисля ли са там на къде върви? Е, не, какво ти е, ама. Ма ние бая го засилваме се пък. Какво, атака си? Ми атаки си всичко, да. Той ще тегли много карти, бач. Да.
То чека с всяка негова карта 2 за 1. Тук направи 3 за 1. А, тук. Той държа на блокира. Ми Форест. И е той. За това шо не го игра? За какво? Да. Играй наче с Бора тоя глупак просто. Ама за какво толкова толкова добре за нас? Да, да. За да ни ще мога лесна. Да съм нямам се да може, не, най-да. Може да има някакъв, кой знае някакъв борч. Може да има трапера, който да не приятен. Да, този трапер. Ще получи трич. А, Сарафа. Сарафа, Мишо, играме Сарафа тогава и ще се гледам известно време, качили. А толкова ни опитва с няма неговия Ричард ли? Ми да. Мислеш, че хочеш мога да коме с двамата? Как? Да убиваме единия. Също на единия мога да дадем протекшн за едно следващия ход и да купуваме с него. По-добре на Сарафа да дадем. И за какво? Сарафа е добър. Има лайфлинг. Пази кът. Ей, тия пазат къщата. Е, не, тия не пазат. Това сега не мога да купува Сарафа. Е, този не може да. Също за което купуване ще го блокираме, де. И ако реши да направи някой хитринка, ще го направим и ние хитринка и готово. Според мен просто трябва да изтеглиме някое чудо. И да се свършва. Това е някое чудо от гаража. Да. И да се свършва тая. Пуснахме малко хитовете, защото сме ги забравили. Защото ти трябва хитове. Много лоско, много нещо. Точно има толкова хиляди карти, бе, пати. Защото сто е стегли, сто е стегли. Добре. Зеления карта на тич. Фара. Добре, всички. Фара. Всички тия са. Ей, Сарафа 100% е трябва да такова. Чудо! То форс меч як е? Май работи с Сарафа. На Сарафа, ако го сложим по-станата. Ще го убиеме тоя. А той ако дава бокне, ще скриваме тоя. Не, той ще дава бокне, ще стане лошо. Аз подозирам, че тази игра мога да спечелим просто така, ако си скрием. За какво? Не, в смисъл, без да такуваме с Сарафа. Защото той е много добре пази къщата. Освен това, да, това малко пречи. Е, ние то може да си го блокираме с... Да, да. Го блокираме, да. А форс меч какво го правим, е? Аз викам да пуснем една атака, от това да си имаме форс меч на полето с Сараф. Ми какво да го... Ако го скачиме за Сарафа, няма смисъл да такуваме с него. Е, няма да. Просто може чакваме един ход да имаме мана за всичко. Защото сега той е така ли, че не мога ние да падне. А то ще блокира той. Добре, добре. Трябва малко да натиснем спирачките тук, май. Е, сега си седим и си гледаме тъпо и чакаме да изтелиме чудо. Еми да, ние вече сега му събира целият борд, а той няма. А! Е, добре, мисъл, това продължава да имаме такъв. А! Е, това малко променя работа. Да. Е, добре го изтели. Ех. И ние имаме чудеса! Е, имаме, да. Ние това какво можем да направим? Добре бе, това беше ясно. Това превентим е демиджа. Това ни убива за 3 хода. Просто теглиме Banishing Stroke. А да, също така са работи. Или онова чудо другото. Не, другото не работи, на Banishing Stroke работи. Абе не работи. Плюс 6, плюс 6 на Сарафа. Това е добре ги на теги. Аре бе, дек. Това е вариант, як ли е, не? Той е вариант. Ами, какъв геймплан? Помпаме и Сарафа и влизаме, защото иначе умираме. Ма не, хубаво, напомпваме Сарафа и влезваме, той ще ни убие на следващата атака. Това е проблема. Тогава чакаме един ход още. Тогава си добираме това и така чакаме. Играй форс мейджа поне. Не, трябва това да лежи. А, да бе. Другият вариант е, това ще стане 6-6. Форс мейдж. Форс мейдж се стоя. Те са общо 6. Ако убиваме това, да? Обаче ще го разменяме. Това е тъпо. Разменяме 2 за 1. Се и така. Еми да, ама следващия ход трябва да измислим някаква... Трябва да стеглим банишен строк.
Едно, две, три, четири, пет. Не, това ме умираме. Имаме болка. А, да, имаме болка. Не, не умираме, защото блокираме се с Рафа. Идеме на вече. Оф. Идеме, това чудо го спаси. Това чудо не го спаси, направо ни... Много лошо ни засили. Да, бе, ясно. И превенцваме и оставя на едно. Има джойн, джойн, джойн. Няма или смеяв. Смеяв, смеяв, смеяв. Той тук не би трябва нищо да направи. А без нега е много, много неприятно чак. Освен да сере клича ви. Аре чудо бе. Еми умирахам. Няма какво направи. А втори такъв ще ви бе. Еми дай сещата. Вълчака ни подул. Вълчака си ни подул. Може нещо да направим това вълчака. Стена не. Не. Не, не, не. Нищо мога направим. Няма какво направим, да. Еми, не се надяваме, че няма да го има пак това гол. Не, ние просто бързо се вече заключваме, ние щехме бием, ама това... Да, щехме бием сигурно, ако нямаше да бие гол. Ние нашите две чудеса не ги видяхме. Те ще ги бием в ръката. Да. Малиган. Супер. Е, тази сега какво? Малиган! Това също е крак. Какво трябва да следим 3 земи? Даже повече земи. Е, 3. 3 за да мога играем тия, ама то... Какво да... Да, разчитаме поне на това. Добре, айде. Тия са добри. После нататък. Е, как ще следим 3 земи ми е много чудно. Еми, как? Не знам. Просто трябва да следим 3 земи. Една земя. Е, най-ако обично си взимам така от интерфейса. Е, да, това се прави. Е, ще веки ли? О, защо бе, дек? Да, ще му ригнем. Е, какво да направим? Смешно, на 4 карти пак ще има най-две земи. А тук поне ако стелиме земи, смисъл за сарафите се спираме агресия. Как я спираме само тази агресия, не е реално. Ни. Сега какво трябва да стерим две земи просто? О, това е бе. Ще лети ли? Ще лети. Добре. И както лети? Не нещо, ако я. Какво ще убиваме? Добре. Убивай го. Добре, на 9. Аре, нищо. Нещото, бето... Скински не е бе, бето. Да, вече отиде. Вече някакво направи. Това те е смисъл, паднахме от тъпия такова, иначе ръката му не е кой знае какво. Марига. Тук... Де съм ли винаги да бяхме направи, пак няма тишини на ефер и така. Ще си блокнеме друг път. Е, какво като блокнеме? Ми да я знам. Ммм. Нещо ще се случи. Да. Нещо не се случи. Еми! Еми! Демаше какво? Свърши ни Ирана. Който беше безобразно си най-дам. Е, да, верно. Да. Имахме яд дека, ама я оттегляхме нищо. Интерфейса. Интерфейса. Мога да поиграем ако Момир. Ами да, какво правим го? Еми ще поиграем какво правим. Малко сигничър Момир. А всъщност тук имаш някакви делвери, бе. Малко гадно, че не си изселихме нито едно чудо, което трябва. Еми... Какво беше, тук имаш някакви работи? А, не, няма нещо. Of just for fun. Никакви деловери не виждам аз. Ето Момир, опа. Дека се казва Момир. Да, не знам какво. Just another... Number. Якник.
Първи ли сме? Да. Първи сме. А на Гоблин Гайд. А Гоблин Гайд ли? Не. Земята е. Нали така? Така да. Той си Милов е чар на Момир Бейсига. Той и Ведрок може би не трябва да играем по предаш. Аз... Е, е, той като играе, тогава и ние играем. И той ще играе на него и е втори ход. И тогава земя е той. Ми да. Я един колко време, примерно, той няма да игра нищо. Ако ние не играем нищо... Аз предавам, докато не сложи нещо интересно на борда, да не играем нищо. Да видим какво се случи. Нещо, което умира. Добре. Това е лично е. Да, ма лети, то беше много силен между другото. Аре на 4 топ ще игра, какво ще кажеш? Добре. Да видим. Да видим какво става. Стих сме газиове, той Хаджиф тук ми прави знаци под маска. Не стъсвам. Това е топ лен, зато играе в реалния живот. Доста як. Да. И това го имам, де. Що стваря, друг лен си, бе. А, нещо му умря. Игра нещо и то май умря. Кантивор. Добре. Добре. Мисля, че е време да почнем едно каву да обърнем и той да се чуди на кой свят е. Даже може да не играем и тука. Защото пак нищо не прави той. Ба играме на 4 са яки. Е, ти отиси. Добре, айде. Аре да го направим по-алтернативно. Ще биеме с... контрол ще играме. Просто ще нищо няма да играме и накрая ще имаме по-големите боче от него. Ще го играме контрол. Сега ако той ще ги кавулия някакъв, то трябва да ще бие негови фич. Това кавулия? Не, това е 5-4. Ало? Е, 5-4 без дробек. Па скъпто. Нищо, но ние сега ще теглим 5-5. Не, ще теглим 4-6. Ако има такива. Мисля, че е време вече да обърнем нещо. Айде ще си побараме малко аватара. Нещо хубаво? Нещо, което не умира. 4-5. 4-5 се разменя с неговия един идеи. Да, това е легенда. Това беше там шифрата. Да, е много кейс между. Аз имах така. Това е тръка ми, той сега ще полети неговия орхидея. Алдей. Или не. Скоро ще хира нещо на 6. Ние ще още го слушахме, я чакай малко. Дай си ага. Това е нищо. Губим едно. Не. Ще си слушахме. Нещо слушахме? Ами да. Не, тогава. Тогава пощаме... Ето Хикстин. Рапатак. Добре, аре Рапатак. Добре, толкова нападне блок. Всичко е лъжа и всичко е измама. 2-3-2. Блок. Готовото е налети. Ами, примерно. Аре ще си тосаме карта Vantage. Играеме карта Vantage Game в момента. Да. Живота ни е просто... Карта Vantage. Живота ни е просто ресурс. Оп. Това нещо не прави. Какво е това? Не знам. 4-4. Когато умре, се връща флипнат. Нищо не прави, сбре. 4-4. А като е флипнат, какво прави? Ми нищо, то не аз флипна. Антем прави? А много силно е. Да, трябва да умре, е 6 мама. Нищо не прави. Е, нямам. Са калфет, ако беше в истинския живот, я е. Е. И сега вади също ти умират. Добре. Тук виждам как се тредваме с неговите... Е, това за това, това убива, това е готова. А, той даже не удари. Дай да си слагаме някакви други там, с кога сбиваме за драконите, да че излиза сега. Я, Мани Фореста. А, към Фернандо. Ого! Ого! Набатио! Това е Мани Форест. То работи, а? Ми, чул съм, че... Я атака. Не, чакай, каква атака? А, да, бе. Иска контрола. Сега ще мога да правим 4 дни, че мога да се бъдем всичко. Какво си искам?
Няма да обръщаме, по-бре да събираме. А, дома не бил вече просто. Трудно. И може даже да се атакуваме и да не правим нищо това ход. И да стреляме с пълно. Просто ще играем маунтина. А това атакува. Еми, блокирай ги двамата. Много сложно това, ще се случи тук. А? Това какво? Това има блокира ли бе? Боже, какво? Това има блокира. Баси го повод. Що не мога да блокира бе? Защото така пише на него. Пише 6-6-то тогава. Е, 5-8. Е, какво имаме тогава нещо, където е прави нищо? Да. Е. А, what the fuck? Това са, това всичко се вижда на текста му. Маунтин? Не бе, играме... А, да, Маунтин бе. И какво, по-шо да се спиме, така е. Мога да атакуваме също. Не, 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 то ако нападне с рок стара платура, трябва да го блокираме. А не мога блокираме, сега ще атакуваме. А то не мога да блокира ли бе? Да бе. А мога да атакува. Е, бате, путър следващо гадно и така. Ами, какво може да направим? Мога просто играем 8 дроп. Ма това трябваше да нападне. Не, чакай да му съберем екличените. Ми толкова няма да съберем. Защото сме на две активации живот от него. Но това няма да видя. То няма да има активации. Е, това много сигурно бе. Всички ли са Аланди, свободно. Е, шо на стака? Какво? А той и не дишен ли? 10 допълнително. Добре. Какво правим се с това? Това май не е зле. Би, какво правим нещо? Трябва да мислим. Мисля, ще ход умираме, нали знаеш? Не, не, трябва да умираме, ще ход. Добре, напри нещо тогава. Това не може да атакува, не, защото въобще го... Да, да, има, така. Това крича си, да, тайван блок не мога да нападат. Без файн. Е, то нашия може явно. Та риба беше от някакъв скорсет май. Машината е. 2011. Какво правим? Та, какво е 8? 2, 4, 6... 8 за 9, 2 на какво може да направим? Нищо, играй за 8 нещо. И какво ще това с 8? Колко беше оня левета на всичко расти? 8. 8 ли? Да. Чакай, ще сложи Пленспира. Ние не сме умирали всъщност. Е, без следващи ход умираме. Предполагам, ще сети ли си използва билитето? А, 9 е. 9 или 8? 8, 8, 8. Ох, не е хоп. Какво правиш? Защо е толкова сложно всичко? Тъп интерфейс. Аре бе! А, ето го! Това не е точно, той е един друг негов познат. Това не е лош. Това май на 8 са ключовите карти тука. Добре. А гледай ти. Мириши ми на Уин. Май той е. И той е на 8 скигнал. О не. Файн печес. Това не прави нищо. Това умира според мен на тази атака. Свали нещо и за 10. Но тя първо ще го пръснем. Атака... Атака, атака! Атака и то ще трябва да го стреляме два пъти, примерно. И после там с самата мана, какво има. Но както обдекнахме... Много добре беше. 5-6, ще го стреляме веднъж. Това е 5 и 4... 9. 9. Ние може просто... Няма смисъл. Просто играеш с 8. Играеш до 8, до 8. По 8, по 8. Да, той вече, освен за 8 дълго не мога да играе. Бе, контрол стратегията май сработи. Охо. Ви тогава това. Какво е това? 4-7, не ви трябва нищо. Конвол. Тук
трябва да сложиш някакси два блокера. Или да му се падне същия. Еми не. Умря. Еми не, умря още бе. А, умря. Да, умря. Една така пропускаме с топлив това. Защото не знаех какво прави. Не знаех какво прави. Ето ви какво прави. Блала. Е, браво. Сега е портия ни. Айде влизаме. Пак ли при това? А, не, това е при Сеп. При Сеп влизаме. Първи ли сме и сме скори? Първи сме, явно работи нашата контрол стратегия, трябва да се спорим, бе. Да, сега ще пробваме пак. Докато не... Докато не фелне контрол стратегията. Не, докато не... Какво се чува, бе? Нещо бръмчи. Това е просто тази песен. Явно тази песен е бръмчаща, а то е изкарам. Иска Goblin Guide такова. Някакъв сливър. Всички сливъри какво са артефакти? Нищо. Това е просто сливър. Той е много агресивен. Е, това точно ни убие според мен някакъв път. Това сега трябва да обърнем нещо. Ще играме Финн Хантер. Само да е нещо едно със едно тъфне, че ще умре. Е, няма да е, това е реално. Едева. Кофти. А той има някаква агростратегия просто. Е, той е аграфто. Е. Еко му, ако той е някой визард, ще бъде вече прекалено. Какво прави? Ми визардите влиза с плюс на плюс на кантър и като махнеш кантър от визард и... И теглиш карта. Е, това ще е прекалено. Аре каву. Аре бе, Джордж. Не. И аз само викам. А? Метаморф. Това не прави нищо, е такъв си не прави. Да. Еба си ако метаморф да ни се падне веднъж, когато не ни трябва. Да. Всяко обърнем Уизард няма да е честен. Е, нищо сега, нищо просто няма Уизард. Поне имаме Бокър. Бокър? С нямаме Бокър. Нямаме. Ебате! Ебате! Айде стига вече! В смисъл, камон! Това не е растен футбол. Ако имахме метаморф, то е ход. Е! Е, сега какво ли трябва, Уизард? Не знам нещо. Влияние на Лендра. Бих се навил. Сауър! Сауър е 5 на... Е, 4. О. Добре, това поне спира агресията. Е... Е... Тука. Е, да, ни влиза за почети всеки ход. И какво направим? 6 мана за флайрите. Добре, бе, разбрав. Е... А... Нищо. Много дръб, бате. Кура ми. Това нещо не прави. Ми 4 в нас, 3 да е. Добре, това сега какво седи пази гърстите. Е, това е ясно. Аре бе, дек. Пленса. Е, пленса ще ни трябва. За да имаме такова. Какво? Нищо не разбирам. Бауърис. Какво? The last chosen number and excessions и всеки 7 минути от тях. Да, другия въпрос е, че ако направим 2, стане 2,5. Ако направим 3, стане 3,4. Ако направим 4? Стане 4,3. Ама сега по-добре 2,5. За да не му бие с това. Човек. Всеки е по-много смеяно, така че. Ами, какви са тия карти, бе? А то от аватар ли е дошъл, бе? Мастер седиш ли е дошъл? Вича аватар, да. Има аватар, не виж ли? Аз никога ще намре тази игра, право да се нещава. Да, то няма ни разби. То Уизард ли е? Не, шейпшифтер е. Шейпшифтер. Е! А то няма и мама. И това 4-3 летящо. Еми да, време ние да обърваме флайер просто, иначе умираме. Сега знаеш какво ще обърваме? Не флайер. За 7 мана 1-1. И то беше 9 това. Който са съм бърз ли? Това са смот. Толкова ще го направим. Нека си седи.
дървета ми гони. Сега има да плащаме за всеки дракони. Чай да дойде дракон първо. Ето бе. Сарафа ли е това бе? Какво прави това? Сарафа, мате! Добре. Сарафа не е лош. Е, Сарафа... Ай, пруф е. Е, Сарафа не го спира много, честно казано. Е, Сарафа му бива е толкова пак. А той спира на 7. Това е закрича и това нищо не прави. Колко гадно. Мен той така и нещо умираме. Еби, Сарафа да блокне, а? Еби, ще трябва. Не, бе, Сарафа. Еби, ито се обръщаме за 8 и идва някакъв боч. Уизард или нещо. Боч, уизард. За 8 трябва пак оне да те обръща две неща. Това да си следи. Па тя в тима това, яло да ярта, бе, зумни да видят хората. Аватар! Фак! Аре бе! Акрома нещо! Ова, една акрома. Ама тя нищо не прави. И как нищо не прави? Те е фокус бой. И умряхме. Що сме умрели бе? И какво мога правим? Е, следващия ход имаме пак за 8 нещо. Ма днешно на 3, сме на 3 хвора живота. Е! Какво да направя? Нещо трябва бърнем, той всяко нещо му казва, всичко да сега живо. Ще не го повигува. Е. Да не вземе се бърка нещо. Добре, аре ни е една платка. Ало, аре, верно. Добре, идея. Ама тя за 7, ние искаме за 8. Не, за 7 ще бърнем. Добре, аре, за 7. И на нас не се падне. Аре, и ни е платка, бе. И ни искаме платка. Оф. Няма го ползваме за... Това е толкова отвратителен. Аре, нещо, бе. Платка. Али не е бак. Айде бе, дек. Ей! Ей, Уизард с каунтер. Е. Умряхме. Това си толкова добър. Ще пробваме сега неговата стратегия. Каква е неговата? Ми 1, 2, 3, 4 дроп. 5, 6, 7, ми е до там. Така ли ще пробваме? Да. В момента тази стратегия не е толкова печеливши. Къде да знам? Възможно да е. Е, пате на него то, дето манапли така с сайдборд. Да, беше сайдборд на мен. Ама той спечели, защото имаше такова, брате. Имаше такъв пингър. И пингъра не е рецепи бой. Еми да, той ни би. И тия, бате. Кои? Danger Guys. Кои чуяки от всеки формат. Бате, всичко на сте, всичко на той. Рани пръсна да живете. Не беше честно. Направо не беше честно. Я ли сте има Simple Hand? Тегаме сега в момента Simple Hand. От Small Highlander. Ще ви каза всяка трапа, когато ще ги. Ма, аз играх преди малко с него и го разцепих при обидите. Ето. Па да сега го дрова, ето. Три замички. Кажи сега. Два Форест имам за сега, един Stinger Fing Spider, ако не знаете какво прави, ваш проблем. Кеси Кейджбекър си стеглих, тук виждам кръв. Знит, зелен, който винаги работи. Още ни Форест, и сега нещо за двете имали. Гърб скоро ще бъде върнат заедно с един Форест. Кешбрейк ране ти трябва, бе. Той направи нещо сега. Понтата да. Ще прави. Той е това за ни таргет, това не ти трябва. Тега Форест. Емпат. Емпат. А! Ай, Солринг. И Солринг ми... Еми да. Да, и победа. Да, това игра е победа, защото има Солринг, има победа. Да, тук още след само аз ще кажа да спре компото то, което има Солринг да бие. Да, защото този Солринг имаш и още 10 земи. Е, имаш ли хора 50 лица? Е, имам хора 5, да. Супер. Аз имам хора Уза, дето не мира и за цел. И Лени. И Лени, Лени. А, я да ви Лени, Лени да ви е потвърди участие за матча, бе. Мисля, че има. Добре, айде като дойде човека ще се пуснем тук. Чакай да направим пауза. Тук ставаме с Араб. Ето и отново малко с бонус със секцията. Тук не знаем каква тактика да приложим на този пич. Първи ли сме? Той избрава сме първи. Еми, значи играм контрол. Контрол ще играем. Нимай да. Ще играме две дроп, аре ще имам две дроп. Аре ще имам конфидент. Аре един конфидент. Аре един път бе. Ето само черна мана, специално за конфидент. Чакай се, трябва да ми скарне. Аре или някаква манодавка е, бали го. Аре бе дек, само веднъж съм те мога. Аре да не нещо, което... Браво, дан дан. Дан дан. Жан Клод. Да. Жан Клод.
Яка карта. Страхотно. Ми са няма играем. Ми сапа няма да играеме. Ние сме имам видени. Сърдити сме. Еби че той не играе. Ми това ще играме... Той не чака нас. Ма ние пък очакваме него. Ние ще го чакаме, какво ще мислиш. Тогава ще видим. Тая игра ще бъде... Моя... Мог също неговите два... Дан, Дан. А, ето. Пусти. Аха. Удница. Аз какво отмам? Добре. Аре, сложи синя да беше сложа синя за Дан, Дан. Не, аре, тук няма игра нещо. Сто? Защото си губихме една карта вече за някакъв глупост. А тя неговата нещо направи, две четки. Така че... Да се звалим поне по карти. А, той даже на такова нищо не прави. Та игра, та игра. Да, слом. Слом бе! Добре бе, 6, аре 6 може вече. Ай, на 6 век са хуби. Надявам се. Аре, с тия форест си живота ми. Охо! Екстра. Това е як бе! И сега сега си не ни вържиш него. Ти, ако не сте прочели, какво прави, ето ви. Избираме някакви работи. Как да го зумна, бе? Не, така. Избираме някакви работи. И някакви неща се случат. Ето, сега ще изберем предполагам. Да, блокираме. Зами му избирай, бе. Зами, бе. Мани го това. Той нищо не прави това. Зами. Е. Умри, бе. Е, мате, стига, бе. Това па е вече, не знам. А много крайно. Не ми хареса тази работа. Абсолютно безобразие това, което се случи с нас на тази... А, това става вече. Какво прави това? 4-4 са помпа, не се регенерира май даже. Гоен Блейдинг, Ю, какво правиш? Те взима дракон от гробище. Абсолютно. Нямаме. Добре, това работи. Ама са помпа доста мощно. Поне имаме правилни цветове този път. Ако не друго. На то как му върза... Продължава да му връзва сигурно. То нищо не прави. Еми то май само си го юлайфа. Ми ние ще си пази манът тогава. Аз тогава сега да сега нищо не направим този ход. Просто ще сложим земя. Червена. Червена. Тъй ще той. Ми да, той си губи лайфа. Губи си лайфа. Ние ще го блокираме, ще му умре. Аха, би ти. Той ще загуби ход така. Не, няма загуби. Еми. Ще загуби карта за нищо. А, това е тълно тъп. Добре, беше играме за някакви големи бочва. Е, той иска вече да бочира. Не мисля, ще имаме. Да видим какво ще обърне. Какво ще обърне. Колко вече имаме? 4 и 4 имаме 9. За 9 искаме ли нещо? Имаш ли нещо интересно за 9? Май не. Имаш някакви квадратите обаче? Те не, за 9 няма бе, 10 има. Ония, ония дето е... Дай за 8 пак бе, или за 7. Или какво? Дай за 9, аре за 9. Аре за 9, айде. Аре за 9, един какво ще стане. Пуснем една девятка сега. От точното. Сега ще пробва да такова, май. По тази лайка. Дай, дай, кенсъл тогава. Така не, че няма да го блокираме. Сто? Ами, защото... Да, защото обърваме за 9, добре, така. Толко блокнех се за нас. Да, ако блокне, да. Е, тогава няма да... Просто не е нещо, кой знае колко. Ама ли там по-няма? Нещо за 5. Има ли искаш? Не. Направо на 10 ще пием. А! Ема дама, сега ще загубиме доста. Ще загубиме 9 лайф. Ма не трябваше да купуват. Да. Не знам за какво нападнахме. Нищо, да има. Добре, 9 с нас. Вече сме си взели доста. Той обръща с 9.
Сега ще видим какво можехме да бъдем ние с Дев. Дрингър, че ще направим. Това нищо не е. Айде, на 10 ли сме вече? Да. Стоп, Лейнс. Айде! Айде, Дек. Да, е добре. Елдрази искаме. Елдрази? Ооо! Сто процент от ръка го казвахме. И 8-8 чвор! 8-8, да. Ти неговите наръкът между другото. Което то нали не ти не? Това, което прави нашия пич доста атрактивен. А така... Брингъра нареди ли? Само така излежда на картинката. Да, той просто брингва. Е, ние може да го убием това само с атаки от нашия дракон. Той ще пази къщата и той какво прави? И 2, 4, 6, 8... Играе той един нещо за 10. Але нещо със Съмбърст. Рапър Кинга. Добре, че няма скелет кроли. Еми, аз не виждам да има други скелет кроли. Скоро да идват. Под него в контрол. Да, аз мисля да намерим този. А... Яблок. Трябва ли да е тъч, бе? Не. Не, нищо няма. 8 и 4, колко е? 12? 12? 13, 14, 15 мога да трябва. Дай за 11 да бъдем, а? 11 да го мога, нали? Толкова ли беше? Толкова е. И хубаре ми ламок да умира. А хипносите, да, също така, тях ги забравихме. 8-8 фланг. Я, една атака тука. С нашия флаер. Аз чудо, защо и с другия да не нападнем. Защото ще си вземем сега, ако нападнем. Ако нападнем, отвори ламок, да. Не, той ламок нищо няма направи. И ще ни убие хипнокса. Няма бе, той трябва да го каснеш да го убиеш. Та игра ще бъде много тъпа. Но сега ти казвам. Биеме по въздух му влизаме за неговия дом. Да, също той ламога... Да, следващия ход го биваме, ако дори не сте ли ламок. Освен толкова. Рампич, какво беше, бе? Какво прави Рампич, бе? Всеки, който те блокира под първия... Лене, диспетчер, бикам с блок. Да, втория блокър. Си зима. Там е трапо, няма. А то си Симил... Като сега си Симил Хмай ми го бърнаха. Така ли? Да, точно то беше, много тъп. И тук фарите май да играят, а? Това атака с двамата? С двата, даже с всичко според мен, ако пиш. Но не. Той трябва, ма той общо блокира тук и тук. Не си ти вече останат, ще ни убие на обратния момент. И ми шо не влезе с двата фара тогава? Или само скип на обща, бе? Само скип на обща, да. Да. Само скип на обща. Няма ала-бала. Какво прави хипнокса, освен че 8-8 флайер? Махаш му нещо. Това е 5-5 трампа, значи ние ще блокираме той, а? Това ще ни вкара 1, 2, 3... Добре, да бъдем за 8, примерно. Не бе, ще бъдем за ламок, бе. За какво ни ламок сега? Чуто як? Ма сега за 12 обръщаме, бе. 12 какво, ама? Ами дай за 8, за да пазим за помпане на това, ама правим поне 5-6-6. Обърни за 8. Чакай тогава да не щатахме всичките земи. Ето дет ме не трябва. 3, 6, 7... Екстра. Ето тогава трябваше да атакуваме. Ого. А, но, това е. Това доста яг, да? Това го убия следващия път. Това е в задълен улица. Това е тука и две по нас. Сега ако не изиграя крона. Ако изиграя крона, какво правим? Това той стигне до 12, бе, сега ще има. На 12 какво имаше, бе? Май нямаше нищо интересно на 12. Аз 11 бъда. Екстра. Предай се. Кракена! Тъпче на някакъв огромен мозък. Да. И първата я взехме, май, а? И май взехме, да. Сега ще сайднеме. Айде, няма сега. Едно за нас, едно за нас. Тази изиграхме тактически правилно. Да. Въпреки, че две карти умряха сами по себе. Първи ли сме? Това сме първи, да.
Аз викам пак да обърнем с две мана. Ще обърнем против Ням. Запад Бейби. А що се казвам Омир Бейзик точно? Защото се казвам Омир Бейзик. А Бейзик е Бейзик не е бълзил. Почти да. Добре, неговите с Shadow ще мога ги блокираме. Това ще бъде много, много удобно, ако има нещо с Shadow. Нещо с Shadow. Аз викам да се чакаме просто. Какво да такова е? Какво бе? Какво бе, така? Укри готово бе! Ето 2 за 2 си, но... Не се удай точно укри, не? Па толкова отвори бути, кога ще ви се закри, бе! Еми, тогава ако отвори, пак няма блокираме. Да, ама това е First Strike-ът има. Да, ще правим ли? Няма правим. Ти ми се струна, тъпо. 4 май, добре. Глопни е на нас, обаче, ковки е за вас. Е, той и от малък знае. Явно не иска да рискува. Доста им тъй интерактивно. Това не мога букия. Я едно къво. Запознай го с... То ли? Това, да, това, това е, да. Това имаше бати дека това. Шокиращо. Пенси, пенси. Охо. Нищо не прави. Та прави... Та прави хейст. А, хейст има? Какво прави това иначе? Нищо! А не, трябва да имаш там една карта. Едно време в Odyssey имаше Flame Burst, Ether Burst, имаше цикъл бърстове, които бяха, които правят повече ефект, по-голям ефект, ако имаш в гробището такива. А, имаше клипче, дето като са те в гробището правят също. Също. Колко ми е гадно. Добре, ще го изгледа след фомбът. Са тази малко по-динамична игра. Е, ти хейска ли се размята? Опа! Да, аз съм чувал, че не мога да биеш на Димите. Да, и аз това съм чувал. И почваме да му събираме борда, викам аз. Еми да, да, и аз така викам. А тя да знаеш какво е тази смея, става почти с много. Бива той, а... Ами то спешно му трябва отговор. Това не е отговор. Фионикс ли бе? Ами то мога ни убие. Той може просто да си умре. А той два сливъра ли има бе? А не, това е сакър файс, е гоблин, а не сливър. Я да чувак и черните. Ами, аз тогава направим е така. Просто това да го направим минус 4, минус 4, плюс 4, плюс 4 за нещо. И атака по въздух. А това нали значи на лимитът не можеше да падне, не можеше да избрати. Еми трябваше нещо много сложно да се случи. Това трябва ли беше? Да. Много беше яко. Ми добре, трохме ли? И още два хода, така и то умира. Ми идвам, това е 5-5 те. Умира. Жалко. Тук ако такова умира също така. Мога такова с едно нещо. И то трябва да е това. Кой ще бъде дава вълхното? Не. Аре, копката ни умира. Игра ли неговия дракон? Ми не знам. Той е 5-5 ли? Е, тази драна колко е тъпа. Верно, много тъпа е. Еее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 ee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 e
Ар още един Момир Бейзик да слушаме. Дай един сингъл да направим и включваме. Ми... Добре. Айде, има ли? Секунда. Ето, последното за днес. Да, мислиме да сме... Първи ли сме? Да, да писаме да игра първи, да, и нещо втори да играем. Ара ще играем втори. Ма да си да си играе първи, защото на смачи взе. Освен един. Така ли? То с платката. Е, с платката, да. Знаеш, това е хватката. Да се обърнеш. Да обърнеш платката. Да, това е. Тук какво? Конфинант какво?
Да. Всеки път. Ако някой с нас изигра конфидант, просто ще го убия. Това не е конфидант. То дали не е лош? Аре, Кънинг Спарк меч покрива. Поне, ако не е друго. Той е за 3, но е... За 2 мана е Спарк меч. Да бе. Нека добре, имаш един друг. If it isn't a land. Това е доста добър. Това май всяка земя ги взима. Това сам докана ли е един Синбад? Мале злата ножа, ябок, не. Чакай сега. Чакай сега, сега знаеш какво ще направим? Ще пуснем едно. Не, не, е така ще направим. А, всъщност не. Това е GGP трик. Старпи това. Ние тук ще играме на всеки. Явим. Какво става? Ай, добре. Гледам си ръката. Да, Синбад е доста нечестен в този формат. Не вярвах, че ще кажете тези думи, но Синбад е доста нечестен. Омага! Омага! Само дет нямаме Plains! Виж, взе Синбад ще ни намери. Абе, бате, ние тази игра, как ги го имаме? Всеки него фичър ще стане на нищо. Започваме с овъртейкъра. Да, започваме с това. Не вземе съм бъркнеш. Я то редли, какъв е нашия? Да не пиши. Ааа, хейстъра не. Синбад да ни намери земя, блок. Добре, ни вземе, да. Аре, бе, Синбад, дай един пенс. Ей, дева. Дева. И ние ги станахме пенс. Ей. Ще не знаем, бе. Ще намерим. Аре, нещо, бе. Ще изкарваме сега. Айланд. Ох. А. Добре, това не е още. Това за 4 мана, 4 винаги оферта. Сега това може да го вземе, да има. Това може да сега скупа един PBS. Много бързо. Ама не, това играе ключи. О, не. Това ще загуби всичките биети, това е. Арабе Синбад. Арабе Синбад, да, in place. Арабе Синбад. Тъп Синбад. Ние само си пълним ръката, нищо не правим. Аре, нека фаер, бе. Не, само пълен. А! Не го рецефам от бой. Това не е зле! Всяка карта наша е хит от класа. Е, да, но той може да убие Синбад сега. Как? Не ти го вземи това. Е, не, бе, бе. Ма фара, ние ще му убиеме неговия. Нека да ви кажа нещо. Той Синбад сплати вече. Той трябва да изкарни карта, бе. Да, ние имаме с 6 карти, той има 4. Е, да, ама той ми влиза за 4 по въздух. Но не, познай какво стане след това. Ще го боцкаме. И ние за по 4. Бати, силната карта е това. Защото ти някакъв пич случила. Нещо тук добре ги полно отеглихме. Да, само обаче нашия хълк. Бати, тишките са супер яки. Това е. Е, това си окей, какво? Това спря агресията. Е, сега вече е крайно време, да. Да, това му е шанс. Ето. А то може да вземе той да ни превърне Синбад в нищо. Е, да, но сега него я ще пригъне. Не ми ще пригъне, не ми ще пригъне мощно. Чети шанс. А ние сме доста напред, защото сега ще обърнем за 6. А той иска за 2. Е, това е много чаян вече. Иска той Синбад. Аааа, това не е Синбад. А! Мисля, че това беше GG. Айде, не спе. Де от тъпия катапулт. Аааа, това Марл Баз да... Не, то ние може да го правим това по всяко време. Сега като гледам. Би добре обърни за 4 тога. Остане така да направя. О, чай, чай, чай. Той трябва да използваме. Аре, бе. Аре, нещо хубаво, бе, бас, само тъпи карти. Това е известно, че като не умираме. Атака. Ей, за какво? А, да, нападава, бок намира. Неговото.
Мисля, той трябва да дава бокни тук. Еми, ако ще, не знам. Губи си всички бити, бе. И стане енчантмент. То е доста нечестен. А това какво ще че? Може и да... да такова. Това ще видим. Ще видим какво ще се случи. Това е на карта Лотепа. Неприятно, а? Да, бе, баси гадното. Е, баси гадното. Чай, сега ще му убиеме и той и ония. Аре, нещо е добри за фиатапа. Това ще стане чадно. Ема се тютур на земя. Ужас. Знаеш, какво мога да кажа само аз? Ще убиеме това. Ще това ще стане енчантно. И нещо за 4. Даже за 5. Даже за 5. Да, си не бе имам файла. Май го другия нот. Еми, аз ще кажа червено обаче. Те големи са някакви червени и неприятни. Червено кажи, да. Може ли ми пленс не трябва? Ние колко играем? Ами не знам, че сте едно сме. Нещо такова. Енчантмантите следи до земите, не знаеш. Добре, той вече достигна с екраните 8 мана, не? Почва да обръща. Това ще стане на енчантмент. Ще стане, да, Жорж. Блок. А, Айде стане на енчантмент. Ние сме почти моно-бяло. Пловдивския рап. Green or white. Мога да скарваме някакъв. Ема ли готова тендънта? Какво ма first crack просто? Това нищо не е прави. Да, махни на тендънта. Това е? Да. Що? Е, бута е битър. То нищо не прави. Да, просто. Така... Даже и балистата, а не балистата не влиза. Та... От нулата са тука. Цени едно за него. Токен, дали може да стане енчантмент? Сигурно. Е, той подлага. Е, жалко, че не е за енчантмент. Да, беше за енчантмент ли? Да. Това да стане енчантмент, да. Е, нещо за 7 мана с хейст. Ще бъде добре. Да. Примерно Gears Revenge. Ярте, леди, кой? Та, защото тук е бела, бе. Не знам. Та игра ми се струва малко скучна, да ти кажа. Само биваме всичко. Да, той има някакво направи тая. Той си мал да е, но трябва да изтегаме да връща кричери. Еми, той къде и връща? Има един детка бе, връща си че кричи в ръката, една риба. Да. Тя е за 8 мана. Е, ние ще ги тогава хрома. Е, то не работи. Е, той е за 7. Да, той е чанът, май няма свърши работа. Жалко за него. И тази игра беше доста... Да, доста тръгнина. Да, въпроси само се цикахме някакви карти. Добре си им батвали също като Dark Confinant между другото. Също, да. Също правиш. Доволен съм. Просто не удържи за две. Доволен съм и си им батвал. Вече се обръщаме на две. На две си. И ние винаги обръщаме. И сега не обърнахме един път. Ма трябва си там е. Там е работа. Има и разни яки магуси, примерно, като мислям карти и тези. Мало.
зеления магус. За 2 мана магус в лайбрари, от The Library. За 2 мана, 1-1. И мога да тапнеш май да делиш карта, ако имаш 7 карта в ръка. То е як, общо втори. Става ли? Слагаш земя, слагаш земя. Дай следващия път вече мога да делиш. И да, не. Еми добре, това от нас тогава. И за тази продукция. Не забравяйте, че все пак вие сте пристрастени. А GGP е дилъра.